ме бараш глувци, бе. Е. Dobro je, gazda. Ева, не само викате, не са рибя. Ева го. Ева ги. 73,5 сантима. 75 сантима. Ева го. Гледай. Ева го метро. На никой не сумня утре, да кой сумня. Гледай. Догоре. Гледай го метро. Да пука. Ей, колко е длъбоко. Ще пропаднеш унатре. Добре, ajde. Хайде, не наđete mana nogu. Ne zabušava, ajde. Soro i pesna. Mare, treba da go dupne, be.